Здравейте на всички, които ме гледат от VBOX и YouTube. Аз съм Мартинчо 2864. Тук до мен е Respect 1. И това е Minecraft Белтински Survival, епизод 3. Какво ще правим, не знам. Може би ще отваряме KFC-то. Има двама човека на KFC. Аз ще обслужа един. Каква е тази тука са? Да бе. Не има, давай. Те ще си поръчат тука. Боб. Той иска Боб. Боба, колко струваше? Колко струваше Боба, бе? $2. Боб. Да, аз се снимам клипче. Да. Тази тука ли? Еми. Намаление на какво? Елате на KFC-то намаление на плодовете 50%. Елате, няма да съжалявате. Така. И сега чакаме. Опа, сега ще ги накараме да кажат хай на YouTube. Пак ме телепортираха! Кой би звъни, бе? Супер праднята! Абе, престанете, бе! Така. Ехо е тука. Ечо. Бургер. Бугър. Сега мисля, че наковената ще се счупи. Колко струваше бургера? Колко струва бургера? Да, той ми даде. Омага. Бургер. Знам. Все пак да... Хайде. Ако не седне? Много са гадни. Кой... Откъде знаеш, че е той? Кой продава 64 Blaze Rod? Давам 1 милион или колко? 100 хиляди. Ето. Чакаме да дойде някой.
Повечето няма да умрат. Някой безбройния ще умре. Трябват ми enviews. Кой бе? Кой бе? Как се казва? Как се казва, бе? Къде го е писал? Не виждам да го пише. 5 минути. Не, 4 минути. Супер проднята. Па ще вика. Па ще вика проднах ти в устата. Много си легави. Ама нали знаеш, че той няма се чува, бе? Нали знаеш, че той не се чува, като говориш? Еми, като ида на другия компютър с... Защото тук има наковалния, като трябва да е тук. Ама, не мога постоянно. То... Гледай, никой не идва. Пауза! Пауза. Така, върнахме се. Това ако е салата. Гео го пише. Нека в... Поне го забелязват. Дай ми $10. Това мисля да е всичко от епизода. Надявам се да ви харесал. Абонирайте се за мен. Искам да харесате клипчето, моля ви. И да го коментирате. И това е. Айде, чао!